Здравейте! Днес получихме новите части от MOS Computers, които ще вкараме в кутията. Нека да видим какви са те. Първото нещо, което трябва да направим е да сложим дъното в кутията. Така. Взимаме няколко винчета и ги слагаме, за да хванем дъното. Дъното е със сокет 1151 и поддържа процесори Intel Core i, Pentium и Celeron. Има 4 слота за Dual Channel DDR4 до 4266 МГц и 64 ГБ RAM. Също така има 6 PCI Express слота. Горните два са подсилени с метална обвивка. Има два слота за M2 SSD, единият от които, горният, поддържа и SATA 3. От дясната страна са разположени 6 SATA портове, а на задната планка може да намерим 4 USB 3.1 и 2 USB 3.0. В допълнение има и DisplayPort, HDMI, PS2 и Gigabit Ethernet, както и сет от аудиопортове, контролирани от ROG Supreme FX Audio Codec. Слагаме планката на захранването. И сега го слагаме. И като го сложиме, и то цак и пасва. Сега, това нещо се прави временно, се слага, защото след малко като решиме да слагаме и кабелите, ще стане много трудно и ще трябва да извадим захранването, за да сложим кабелите. Сложихме дъното и захранването в кутията. Останете с нас в следващия епизод, за да сложим процесора, охлаждането, RAM-та и SSD-то.